Добър вечер, уважаеми зрители! Утре е 10 ноември. На тази дата, преди 29 години, през 1989, България започна своите драматични проблеми и промени. Тогава управляващата комунистическа партия се отказа от две от своите основни постановки. Едната отказа се от командно-административната система на управление на икономиката и започна преобразование към пазарна икономика и се отказа от еднопартийното управление, което беше закрепено и в член 1 от тогава действащата конституция. Започнаха преобразования към многопартийна политическа система, утвърди се политическия плурализъм и парламентарната демокрация у нас. Как протекоха тези процеси, кои са позитивите и негативите след 29 години преобразования, за това ще разговаряме с двама журналисти. Здравка Русева и Красимир Кънчев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Знаем всички, че в основата на едно общество, на неговото развитие, проблеми и успехи е икономиката. За да бъде реализирана идеята за пазарна икономика, трябваше да се появи частна собственост. До 1989 година държавната собственост беше над 90%, частна собственост почти нямаше, беше много символично. Два процеса реализираха появата на пазарна икономика. Единият е реституция, възстановиха земята, възстановиха предприятия на хора, които преди 1944 година са ги имали, след това са били национализирани. И втория процес, който много се коментира и ще продължи да се коментира, това са двата вида приватизация, касова и масова. Та, как тези процеси се отразиха на нашия живот? Здраве! Най-съществената промяна и може би основният въпрос на и основната база за новите неща, които се случиха през тези 29 години, е смяната на собствеността. Всъщност, собствеността до голяма степен определя обществените процеси, които се развиват в една държава. И вие знаете, че започнаха тези процеси през 90-те години преструктурирането на селското стопанство. Спомните си тези ликвидационни съвети, които бяха назначени за преструктуриране на тогавашните ТКЗС-та, нали, в нов тип земеделски сдружения. След това процеса на приватизация на предприятията. Да, говорим за масовата приватизация, за касовата приватизация. За масовата приватизация сигурно много хора се спомнят, че имат ини бонови книжки, които струваха 25 лева и за които като че ли много от тях може и да не са вземали дивиденти. Знаете за тези приватизационни фондове, през които и тези книжки, през които се уж купуваха акции от предприятия. Но 29 години по-късно можем да кажем, че голяма част от тези процеси всъщност бяха неуспешно реализирани, защото знаете, че много от тези бонови книжки в момента са един така, да кажем, спомен от миналото. Всъщност те почти не притежават някаква реална стойност, защото дори да получават някакви дивиденти, то са в рамките на жълти стотинки, нали, образно казано. Голяма част от сега какъв точен процент, нали, е трудно да кажа, но голяма част от предприятията всъщност минаха през тази касова приватизация. Някъде аз скоро така се рових по повод едно шуменско предприятие, което така залезе следствие на приватизацията. И всъщност е имало 94-та година, ако не се лъжа, решение на агенцията по приватизация и мисля, че на два или на три пъти са се определяли списъци с предприятия, които трябва да минат през тази касова приватизация. Знаете, че много от предприятията бяха купени чрез фондове. Тези фондове събраха големи сектори от тогавашната икономика, но реално погледнато, колко от тези предприятия успяха да прескочат този процес на преструктуриране и да останат, да създават продукт и възможност, нали, на хората да работят в тях. Ето сега, например, така хората, които повече се интересуват от тези процеси, може би се спомнят
неплащането на заплати, протестите в Кетя Мадара, протестите в Алкомет, в Родопа. Тук като че ли нямаше едно предприятие, което така безболезнено да мине този процес, и като че ли в повечето от случаите тези предприятия бяха източвани. Ето сега знаете, че прокуратурата всъщност разследва Баневи и може да се каже и този приватизационен фонд АКБ Форест. Значи, в този фонд е била съсредоточена голяма част от химическата индустрия. Голяма част от другата тежка индустрия в България. А в един момент, значи, те са имали 128 дъщерни дружества имало в този фонд. Това са такива частни процеси, но те показват всъщност как голяма част от икономиката българската всъщност беше унищожена по този начин и не беше направена продуктивна за следващите години. Това исках, нали, чрез тези конкретни цифри да кажа. Ние с тебе сме реални свидетели на тези процеси, но за разлика от нас Красимир е бил малък. Да. Краси, какво си спомниш? Аз съм свидетел, но да, в една невръсна детска възраст. Затова ми е много странно да коментирам тези процеси и това историческо събитие. Важно е какво е останало в твоето съзнание. Да, но знаеш ли аз какво съм запомнил 10 ноември? С това, че в един момент детската градина на преподавателките ми казахме другарко, а след това госпожо. И това в един невинен детски ум е останало като спомен от 10 ноември. Но иначе далеч съм от мисълта да изразявам някакви такива мнения, които трябва да са много категорични и достоверни относно целият този процес, но според мен по-чисто принципно трябва да си поговорим за това. Не точно чак толкова, колкото Здравка влезе в детайли. Не, това малко беше сякаш просто един пример по начина, по който разбрахме, се преструктурира просто икономиката. Не знам как може да се преструктурира икономиката от един в друг вид, в случая да стане пазарна капиталова, при положение, че коя прави тази промяна? Да, тук можем да споменем за тези прословути червени куфарчета. Не, няма това предвид. Остави червените куфарчета, не ме разбра. Няма как хора, които 45 години са упражнявали един вид дейност, са учени да правят това. Е така, изведнъж да штракнеш с пръстени на 11 ноември, да почнем да правим чисто нов тип пазарна икономика по западен образец, по демократични принципи. Как да стане? То не стана, но имаше хора, които наистина вече на 11 ноември бяха, нали, така афиширащи се като демократи и като и за мен хората изобщо не знам дали, нали, то 10 ноември е една дата, която слага един паралел относно това България какъв път поема от тук нататък. Икономиката е една малка брънка от цялата част. Не знам защо отделихме 7-8 минути, за да говорим за това. Защото формата на собственост всъщност определя и развитието и обществените процеси в този смисъл. Добре, съгласен съм за това, но тя България тогава вече се поема съвсем друг път. Обществото, нали? Икономика и като принципи, и като идеали, и като перспектива за развитие. И, нали, тогава се ориентирахме вече към Евроатлантическия съюз и към европейска която общност, които ни дават перспективи за това, което България е днес. И със всичките си плюсове и минуси, аз няма как да направя този паралел между предишния режим и сегашния и да кажа кое е по-добро или кое е по-лошо, но факт е, че във времето този режим не се е доказал, което мисля, че е безспорно и няма кой да го... Не се е доказал в световен план, не само България. Да, но ние си говорим за нашата си паница, нали така? Примери в света има различни. Може да кажем Китай, може да кажем Виетнам, може да кажем Русия, може да кажем някои от бившите републики на Съюза. Но в случая не знам дали трябва да го правим тази съпоставка. Но България какво е сега? Една отворена страна с всичките си плюсове и минуси, с всичките недостатъци, които живееме относно битовизми и професионално кариерно ориентиране и възможности за израстване. Но една отворена западноевропейска от такъв тип страна, чисто либерална, която
дава възможности. Абсолютно, каналите за информация са толкова много, че те даже са необозрими и всеки човек... И може би най-големия въпрос е... Според нали, своите желания и своите потребности може да получи всяка винаги информация. Винаги от 10 ноември до, днес, до ден днешен си говорим за този прословут преход. Нали така? Да. От тогава почва прехода. И свърши ли? Според мен преходът свърши, защото вече собствеността е ясна. И според мен това е един от показателите, по които може да се каже, че преходът е приключил. И как ще е приключил, тоест, като прехода аз пък съм от държавно-планова икономика към икономиката? Да, тя си върти около икономиката и собствеността, което за мен не е правилно, защото се съсредоточаваш само върху една точка. Това са за мен основополагащите принципи. За това добре, говоря. Добре, нали стана диалог? Стана много интересен диалог. Прехода как те е приключил, като ето сега гледаме политическата система, гледаме дори и твоята любима икономика и бизнес. Кой владее предприятията? Кой владее голяма част от бизнеса? Кои са политиците на днешния ден? Сега за това, на този твой въпрос всеки има отговор и много добре те разбирам. Това, че голяма част от тях са тези, които са били преди. Да, за това ти казах, че... Как да свърши тогава прехода? За това ти казах, че имаше хора, които на 11 ноември вече се обявиха за демократи и капиталисти. Тоест, то не става само с едно деклариране, нали, че аз вече съм демократ или капиталист. Тези обществени процеси вървят. Отделен е въпросът, че обществото е на различно ниво на развитие в тези процеси. Тоест, дърпат ни още нали, носталгията към онова време, когато имаше някой, който да се грижи за тебе, докато новото време и тези 29 години показват, че единственият, който може да се погрижи за тебе, това си самия ти. Тук, значи, ние имаме вече свободата и свободния избор. За който това, дори... е най-важното. Това е също е много важно. Точно да, това е принципа, точно да. Свободният избор. Но доколко нали, всеки от в това общество е готов на този свободен избор. Затова виждаме, че едни хора нали, успяват в еди коя посока, други изпадат от обществото. Но тук вече свободният свят, т.е. свободният свят е такъв. Аз искам да подкрепя Краси в неговата теза. Защо не е приключил процеса и той каза кого е собствеността, кои са бизнесмените, кои са политиците ни, какво могат, какви са резултатите от тяхната работа. Краси е една от... са продиктувани много от проблемите, които са Именно, именно. Един от големите проблеми на нашия преход, специално в България, защото в други бивши соцстрани прехода протече по съвсем друг начин и виждаме нивото и на икономика, и на обществени отношения, степен на демокрация, което също е много важно. Доходи на хората, социална политика, самото самочувствие на хората. Един от големите проблеми на този преход, така както го коментират и социолози, и психолози, е, че той беше преход, извършен от назначени предварително по политическа линия хора, които, както ти сам обърна внимание, не бяха подготвени да работят в тези нови условия, тъй като винаги са работили, са трупали опит в една съвсем друга среда, която отрекохме. Абсолютно съм съгласен. Този процес, съгласен съм с теб, този процес беше под някаква форма планиран и управляван. И то доста години след 10 ноември 1989 година. Той е планиран и управляван точно от тези, които тогава са били на власт, дори у нези структури, нали, с основно тази с двете букви, която да, е като една черна сянка. Аз мисля, така, че България продължава да се управлява от тези структури. Защото не веднъж знаете, че е ставало дума за закона за лустрация, който в България не беше проведен. И това може би е един от големите ни нерешени въпроси, които и дават отражение върху нашия живот. Тоест преходът не е приключил здраве. Ами икономически е приключил. Но чисто в обществено-политически план още не е. Значи тук как си е въпрос на критерии. Да, въпрос на критерии, но... По определени критерии той отдавна е приключил. Но ето сега, например, да погледнем... По определени критерии той продължава, да. За съжаление, твърде дълго, което се отразява на нашия живот негативно. Спомняте се и още нещо, нали, от... мисля, че даже беше по времето на правителството на Филип Димитров.
Значи, каква терапия да приложим? Шокова терапия или каква беше плавната терапия? Не избрахме плавната. Ние разбрахме плавния процес. Полша избраха шоковата и в момента са светлини години. Тоест, а това, нали, че продължаваме да не управляват, нали, хора назначени от тези структури, вие виждате, че все повече се говори за задкулисие. Говори се все повече за това, че човек като погледне палитрата от партии, всъщност вижда тази миграция от една партия в друга и се задаваш въпроса, бе, как изведнъж, нали, ти от десни ценности отиваш в, нали, да защитаваш левите ценности. Тоест няма тази ценностна система, нали, политическа, която, да кажем, има в старите демокрации. Нали, докато при нас тази миграция от партия в партия само и само, нали, да бъдеш в списъка на властта, но това също показва, че при нас чисто политически не са изяснени тези процеси. Кой е ляв, кой е десен. Това също е проблем. Красно. И когато гледаш този палитра, нали, от предложения политически, ти се чудиш всъщност за един човек, за едно нещо ли гласуваш, или за 10, които са се появили на политическата сцена. Това също е проблем. Краси, ти си от младото поколение българи, които се доказаха и в професионалната сфера, това, което е много важно. Безспорно си един от най-добрите журналисти, не само в Шумен. Ти и твоето поколение, как гледате на това, което става в момента? Ти си се доказал, защото имаш амбицията, защото работиш върху себе, защото се образовал. Но не виждаш ли в резултат на всички тия преобразования, каква огромна маса от хора има, абсолютно неграмотни, не могат да четат и да пишат. Виждаш какво образование дават в момента университетите. Всички твърдят, че тези хора не са пригодени към новите изисквания. Твоето поколение как гледа на тия събития, кое харесвате и кое не, и кое смяташ, че наистина трябва да бъде променено, и тези, от които зависи, трябва да работят много усилно за това. Те проблемите са много. Не знам дали може да ги обобщим. Избери се. В изречение две. Но знаеш ли, много показателно или един отговор на това въпрос относно младото поколение. Благодаря, че се още ме слагаш в него. Къде са младите хора? На Шумен, да речем. Нали си говорим за Шумен? Само за момент. По критериите на ООН. До 35 години. Вече стана 40. Така ли? Да. Защо? Благодаря на ООН. Средната възраст се увеличи. Благодаря на всички в ООН. Живеят над 75 години. Значи все още съм младеж. Така, благодаря. Да. Добре, къде са всички според ООН младежи в Шумен? Голямата част от тях. В България? Кои напускат страната? 2 милиона ги няма вече. Ами това не е ли достатъчно показателен отговор относно това? Така е, да. Какви са представите и оценката за нашата мила родина относно хората, които трябва активно да работят за нейното развитие и за това тя да е една по-добра страна. Мисля, че е повече от показателно. Аз не го харесвам това, но е факт. Ето, виждаме какво се случва. Образованието, наистина много проблеми има и там, които не знам дали ще бъдат решени. И това е един от стимулите, които кара много хора да търсят своето обучение и след това професионално развитие зад граница. Ами, колко други сфери, сектори и системи са на лошо положение? Но това не означава, че аз отхвърлям сегашната система. Не, напротив. Точно това трябва да се случва, но не по начина, по който се случва при нас. И при нас затова така ти каза. При нас затова проблемите са, много добре го казах в началото, драматични проблеми и промени. И драмата продължава при нас. На мен не ми харесват много от нещата, които виждам относно и начин на управление на страната, относно и бизнес среда, образование, пък за здравеопазване да не говорим. Но това не означава, че нямаме бъдеще и нямаме светла перспектива и трябва да затриеме нашето място тук, където трябва да си тежиме на мястото. Сега не знам, не искам да дам категорични генерални някакви оценки и коментари, но всеки сам решава за себе си. И всеки има право да изрази своето съгласие и да, или пък да потърси бъдещето си някъде другаде и да каже, ами България не става. Имам такива примери много. Здраве, ти как мислиш?
споделяш и това. И само извинявай, само да, да кажа. Извинявай. Именно това право и този избор го да в ситуацията, в която се намираме в момента, след онзи 10 ноември, за който си говорим. Защото преди това не е било така, нали? Абсолютно. И това сякаш, колкото и тъжно да звучи, все пак е едно предимство и е плюс. Свободни сме да направим този избор. Предполагам, че споделяш идеята, че ни... България е на прав път. Реформите са правилни. България е на прав път и лично аз и може много хора да не се съгласят с това, но нашия шанс е Европейския съюз. Значи това е коректива, който може да ни връща в, и да ни, да ни връща в оня път, в който сме поели. Защото ние нямаме ли го този коректив, ние съвсем ще се загубим. Това за мен е големия шанс на България в Европейския съюз и даже тези евроскептични мнения, които напоследък чувам, просто ме тревожат, защото не бива България по никакъв начин да напуска този път. Това е шансът България да стане една нормална държава, нищо, че малко по-трудно при нас ще стане и по-бавно, но това е шансът. Значи ние излезем ли от Европейския съюз, където има точни принципи, където ние трябва да следваме, нали, тази да кажа до голяма степен почтенност на общественото развитие, на развитието на всеки човек. Защото знаете, нали, как при нас се правят конкурсите, нали, нещо много близко и много така разбираемо. В България има репликата, нали, че конкурса се прави за определен човек. Значи, за да има тази реплика, значи в нея се крие една наша обществена истина. И всеки по някакъв начин може да се отговори. В тези 29 години се случиха много хубави неща, които ние вече до такава степен сме ги приели за даденост, че дори вече не си даваме сметка за това. Ами да погледнем първо, свободното движение. Значи, вземеш се личната карта и ти имаш възможност да обиколиш цяла Европа. Вземеш се заграничния паспорт, може да отидеш навсякъде по света. Това нещо преди можеше ли? Преди 89-та година колко хора имаха възможност да ходят в западна страна? Знаем и кои са, нали? По-възрастните хора много добре се спомнят тези процеси. Другото, което е... просто, нали, това са неща, които вече до такава степен са влезли в нашия живот. Другото, което е... интернет. Възможността да бъдеш навсякъде или пък изключително много медии изключва. Няма нищо общо с това. Ами има, защото, защото това в Китай знаете, че е ограничено. Така че това интернет също е възможност, която също е канал, по който хората получават информация и разбират как са нещата на друго място и как могат да се случат при нас. Имаме страшно много медии, много канали на информация. Поставяте за медиите. Не, поставяме, поставяме, защото това също е... Сега това е другия въпрос. Тя годишната оценка за свободата на словото също добре показва. Оценка за достиженията, които имаме. Тоест много неща. Аз, например, се спомня от моето детство, че портокали имаше само по Нова година. Така, сега портокали има ли всеки ден в магазина? Или дори да погледнем на това чисто битово ниво, има страшно много искам процеси, нещо, да, които... Да попитам Краси. Краси, когато започнаха преобразованията, България беше една от последните страни, която стартира тези преобразования. Преди това започнаха Полша и други държави. Но ние бяхме сравнително близки с държави като Полша, като Чехословакия, още тогава не се бяха разделили на две държави. Републиките от бившия Съветски съюз, Балтийските, Естония, Литва, Латвия, бяха по-назад от нас в икономическо и социално отношение. За 29 години тези държави ни изпревариха толкова много, че ние скоро няма да ги достигнем, а те фактически не са и на половината на това, което трябва да бъдат в сравнение с държави като Германия и Франция. Безспорно виновни за това са политиците, които се оказаха много слаби държавници, безотговорни хора. Как си го обясняваш ти? Защо се появиха такива хора? Нали демокрацията предполага свободен избор? Защо избираме такива хора? Защо тези хора не могат да отговорят на нуждите на държавата, на обществото и не могат да бъдат фактор за неговото развитие? Как си го обясняваш? Как гласуваме ние? Отговаряли сте си на този въпрос? Когато има каквито и да било избори? Как гласуваме? Една голямата част от хората въобще не отива да гласуват. А не, тези, които... Това е също друг проблем. Обществено политическия строй също е много, тя ти го много проблеми. Да, партийно гласуваме за листи. Да. Точно така. Да. Или по симпатии
Да. И това, че някой от съответните кандидати е направил впечатление заради това, че е много острумен или че се облякал еди си как, или че е казал нещо... По емоционални причини. Точно така. Да. Е, това е големия проблем. Да. Ние като общество явно не сме озряли до толкова, за да гласуваме не по емоционални причини и симпатии, а да гласуваме по това, с което трябва да изберем съответния кандидат на съответния избор. Именно какво той предлага да направи за нас. Нали? Да, реално. Какви прагматични решения на проблемите. То това не е проблем само на България. То да. Го има и навсякъде. Ето сега примера с Тръмп в Щатите, до известна степен показва точно това. Но е важно, може би, тук малко да се замислиме и да знаем кого, за кого гласуваме, кого избираме и той какво предлага, а не как изглежда и какво ни казва в съответния момент, в съответна ситуация. И тук явно партиите много добре са го научили това нещо и продължават по този начин да си движат нещата, за да бъдат все още в вихъра на нещата, във властта. И кога някой избирател, примерно, е чел съответната програма на кандидата? Аз съм чела. И какво мислиш за тези програми? Аз съм чела програми. Да, и аз съм чела, но ние го четеме, може би, заради това, че работим тази да, професия. Тази работа, да. Но съответният избирател Хикс от квартал Херсон в Шумен, дали го е дали прочел? Отива се пред тях, казват им се едни хубави и какво пише неща в тези програми? Ами там какво пише? Пише как ще приоритет бъдат решени, как ще хора, бъдат решени нали, кардинално корупцията, всички проблеми, а реално демографската криза, нещата продължават. Една програма трябва да е един лист за мен. Един лист максимум. Другото, да, другото, което е политиците изхъбиха думите в България и затова дори вече човек... Нали, такива, както вече ние ги наричаме клишета, но това са изрази, нали, които са синтезирани от някаква мъдрост и от опит. А в момента, използвайки ги тях, ние не им вярваме. Това е много страшно. Думите вече нямат съдържание. И просто... Те самите не си вярват. Как така е, но не може в една комуникация, когато говориш нещо, нали, думите ти да нямат съдържание. Искам да подкрепя казаното от Краси. Знаеш ли, в Великобритания много дълго време, благодарение на Маргарет Тачер, управляваха десните. Лейбалистите бяха много слабо представени, нямаха никаква визия за развитието на държавата. Почти не бяха фактор, а там е двупартийна политическа система. Да. С появяването на Антони Блеер, на Тони Блеер, лейбалистите взимаха властта и той доста дълго време също управлява. Първият път, когато печели изборите във Великобритания, той печели изборите с програма от 12 точки на 2/3 от един лист. Това е? И постига невероятен резултат, защото в тия 12 точки се съдържат най-важните проблеми, които интересуват абсолютно обикновения човек. Ясно, точно аргументирани и това написани е по правилния начин. Но това е изисква опит и знания. И като почнат по... Не многословия, като при нали, нас. Не го казвам с израз на неуважение, нали, но като почнат да си мерят програмите по телевизионните студия и по дебатите, да, това за мен е безумно. И наистина, когато... Ама това сме си ние. Те са пак част от нас. Ние просто не сме озряли още явно да достигнем. Съгласен съм. Политическата култура на българина. Тя е огледално отражение на нас. Да, се върна нали, на тази, на това от старото време някой друг да извън тебе да те реши проблемите. Нали, тази инерция още има в общественото съзнание. Тя също ни дърпа назад. Има хора, нали, които отдавна са го преодолели това и те или са тук на място по някакъв начин чрез своята професионална дейност нали, се борят. Други решиха, че няма да се борят. Тук с вятърни мелници ще напуснат чужбина и отиват в чужбина и както виждате, че в България липсват цели поколения от точно от тези възрасти, които са най-важни за стабилността на една икономика. Добре, понеже предаването ми почти свърши, искам накрая с няколко думи да отговорите на един обобщаващ въпрос. Според вас тези 29 години донесаха по-скоро позитиви за обществото или обратното? Здраве, какво мислиш?
Аз пак ще се върна на моята теза, че аз мисля, че най-голямото ни достижение в тези 29 години е приемането ни в Европейския съюз и тази цел не бива по никакъв начин да ни я преследваме. Трябва да я преследваме. Това е нашия шанс да се нормализират обществените отношения, да имаме нормална политическа система с прагматични, отговорни и знаещи хора вътре. Но това е процес, който, както виждам, в България ще върви много трудно, защото ние вървим по един много лакатушен път. Краси. Ами, на въпроса ти, за мен повече позитиви, въпреки че пак повтарям, аз не мога да направя точния паралел, но за мен повече позитиви, разбира се, донесла тази дата, която коментираме и това, което се случва към момента за обществото. Естествено, проблемите не са един и два. Ние сме царе на това да отричаме всичко предишно и може би от тук се пораждат също много проблеми. Не трябва да отричаме това, че тези 45 години от нашата история, с всичките им проблеми и недостатъци. Просто трябва да си направим изводите и да не допускаме тези грешки, които са били допускани тогава и да продължаваме напред, нали, както вече стана клише от израза от един наш популярен спортист. И само като казах спортист, може би единственото хубаво, за което сещам, е нивото на спорта през тези години. Ако може и сега да е такова, ще съм много доволен. Като че ли почват някакви дано бели петънца да се появяват. Дано, но тогава наистина спорта е бил на много високо ниво. Ето виждаш, вече... Макар... Държавна политика. Да, ето, тук да, държавата трябва да вземе малко пример. Ами, когато няма сериозни средства за спорт, когато държавата не се ангажира с всичко останало, резултатите ги виждаме. Но ето, отново имаме световен шампион в борбата, въпреки женската борба. Тоест започват вече някакви процеси, дано бъдат по-силни, по-ускорени, защото когато аз учих социология преди много години, ми обясняваха моите преподаватели, че витрината на една държава са две неща. Автомобилостроенето и спорта. Автомобилното строението, защото съчетаване на химия, металургия, висока квалификация, технологии, а спорта, защото общество, което разполага с големи възможности, инвестира изключително много в спорта, защото това преди всичко здраве и бъдеще стабилно на своето младо поколение. Хубаво, мисля, че завъртяхме нещата и към спорта накрая. И към спорта накрая, да. Нямаше как твое присъствие това да рестане. Нямаше как да реша. Благодаря ви много за този разговор. Мерси, желая ви успех във вашата работа като журналисти. Да видим какво ще направят нашите политици. За нас е лесно и ги коментираме още повече, когато отстрани гледаме нещата. Да, така е. Благодаря ви още един път. Уважаеми зрители, благодаря на вас, че отново избрахте да ни гледате. От нашия екип, приятна събота и неделя. Ще се видим отново в понеделник.